Един човек тръгна на пътешествие с група приятели. И по време на това пътуване, те срещнаха местен човек, който даде на всеки от тях сувенири. Сега, този конкретен човек прие тези сувенири, без да знае, че тези предмети са част от зъл ритуал и окултна практика. Когато се прибра от това пътуване, той постави тези предмети в дома си. И тогава живота му се промени. Той беше отворил широко духовна врата за дявола, чрез която той влезе направо в дома му. Той започна да изпитва необикновени неща. Имаше неспокойствие в сърцето му. Той се чувстваше натоварен, потиснат. Чувстваше като че ли имаше голяма тежест на раменете му. Започнаха безсънни нощи и кошмари. Той се превърна в мъж, изпълнен със страх. Той започна да се страхува от всичко и всеки. Той започна да изпитва всякакви неща, които не бяха от Бога, и всичко това поради липса на знание и бдителност. Комбинация, която го остави духовно отворен. Така че той се довери на баща му, който доведе пастор в дома му. По време на разговора с този пастор и баща му, тези сувенири му направиха впечатление. Пастора попита: откъде имаш тези предмети? Той обясни, че са му подарък от местен, докато той пътуваше. Ти попита ли какви са тези предмети? Той поклати глава. Знаеш ли нещо за човека, който ти ги даде? Той отново поклати глава. Пасторът взе предметите и каза: трябва да изгорим тези неща. Това е причината за всичките ти безпокойства, които изпитваш. Поради тези неща ти беше под духовна атака. Така че те запалиха огън и хвърлиха предметите в огъня. Изминаха 10 минути, изминаха 20 минути и тези предмети не горяха. Разпалиха огъня още по-силно и изчакаха още 10 минути. Отново нищо. Предметите не изгаряха. Така че пасторът и бащата на момчето започнаха да се молят и да хвалят името на Господ. Те започнаха да призовават името на Исус. Те започнаха да изговарят кръвта на Исус. Те започнаха да изговарят Божието Слово. И тези предмети започнаха да се топят и изгарят. Урокът тук е, че Библията казва: моите хора погиват поради липса на знание. Не бъди в категорията хора, които погиват поради липса на знание. Липса на знание, че ако дадеш на дявола 1 сантиметър, той ще вземе 1 километър. Липса на знание, че дяволът ще се преобрази в нещо безобидно. Не може да има нещо лошо в сувенир. Няма нищо лошо в това да приема подарък от някого, докато пътувам по света. Бъдете бдителни, светии. Знаете ли наистина откъде е дошъл този предмет или сувенир? Знаете ли какъв дух или каква атмосфера или какво каните в дома си, когато гледате даден филм? Второзаконие, 6 глава, от 6 до 9 стих казва: тези думи, които ти заповядвам днес, нека бъдат в сърцето ти. И на тях да учиш прилежно децата си, и за тях да говориш, когато седиш в дома си, когато ходиш по пътя, когато лягаш и когато ставаш. Да ги връзваш за знак на ръката си, и да бъдат като превръзка на челото ти, и да ги написваш върху стълбовете на вратите на къщата си и на портите си. В този пасаж
Бог инструктира децата на Израел да пазят Божието Слово и то да играе важна роля в думът им. Сега, думът е неразделна част от живота на вярващия. Като християни, нашия дом трябва да бъде дом, където името Божие е на почит. Думът трябва да бъде свято място. Трябва да бъде място на мир, спокойствие и радост. Трябва да бъде място, където Божието Слово живее и е на почит. Сега, това е лесно да се каже, но дали е лесно да се направи? Ако думът е наистина свято място, ако домовете ни са място, където Божието присъствие трябва да пребъдва, то тогава не трябва да позволяваме на всякакви дейности, практики и форми на забавление в дома ни. Трябва да бъдем по-бдителни относно нещата, които допускаме в домовете ни. Трябва да сме наясно, че точно както затваряме и заключваме физическите врати в домовете ни, ние трябва да правим същото нещо духовно. 1 Петрово, 5 глава, 8 стих. Бъдете трезвени, будни, противникът ви дяволът, като рекаещо в обикаля, търсейки кого да погълне. Дяволът се опитва по безпрецедентен начин да унищожи семействата днес. Той иска да наруши мирът и разбирателството в семействата. Сатана знае, че ако християнското семейство е непокътнато, ако християнското семейство служи на Бога в единство, то става едно от най-силните оръжия срещу неговите измами. От деня, в който Сатана бълва лъжите си, той е в процес на разрушение. Дяволът се занимава с това да се раздори и разделение в домовете ни. Той се стреми да предизвика безсмислени спорове и конфликти. Дяволът се стреми да отдалечава сърцата ни от нашия съпруг или съпруга. Дяволът се стреми да направи децата ни да бъдат непокорни и да им вложи дух на оплакване. Сатана иска да унищожи нашите семейства, защото знае, че духовният слаб дом е лесният начин да ни отдалечи от Бог. Той не е нов в това. Той се занимава с това от много време. Стратегията на Сатана е да се опита да раздели и заводе семействата. И след като постигне целта си, той предизвиква унищожение в членовете на семействата. И Библията е пълна с истории за семейства, които паднаха от разрушаването на врага. Ако Сатана е успял да разклати семействата на гигантите на вярата в Библията, като Авраам, Яков, Давид и Соломон, трябва да сме наясно с плановете на врага и да се подготвим и да защитим домовете си. Трябва да си вземем поука от тях и да бъдем наясно с плановете на врага и да защитим домовете и семействата си.